Здравейте! В днешното видео ви представям два нови RGB панела, с които се здобих. Те са на компанията Neewer и са от серията 1200 RGB панели, което означава, че са с възможност за възпроизвеждане на цветна светлина, освен бяла. Това, което е предимство към тях, е, че също могат да работят с мобилно приложение. То е за Android и за iPhone, с iOS, т.е. може да ги командвате и през телефон, освен от самите панели. В комплекта идват две стойки за тях, метални, които са много солидни и можете да закачите вашите светлини спокойно, без да се притеснявате, че те са нестабилни. В комплектът идват и дифузери за светлината, т.е. с малко по-плътна текстура и по-прозрачни. Другото предимство е, че идват с инсталирани върху тях вратички, ако мога така да ги нарека, които с тях контролирате светлината в каква точка ще попадат. Имат опция и за поставяне на външна батерия, т.е. за да не зависите от електричество, за да ги включите където искате. От задната страна на самия RGB панел са въртящи бутони за контрол на силата на светлината, за нейната цветност. Имате и режими за сценарии на светлина, т.е. полицейска кола, фойерверки, огън. Приложението, което е на Neewer за контрол на светлината, е много опростено, много лесно за свързване, с Bluetooth работи. Т.е. няма да имате никакъв проблем да си го свържете към телефона и да използвате всичките функционалности на панелите дистанционно, без да се налага да се доближавате до тях. Достатъчно силни са като светлина, т.е. може да осветите едно помещение доста добре, независимо дали става въпрос за фотография или за видеография. Благодаря, че гледахте и се надявам да ви е било интересно.